хора, не ще правим нов епизод на GTA San Andreas, но няма да правим нещо тъпо или нещо подобно. Аз ще разследвам един меч, който скоро го научих, доста време се каня да го направя. Но нека да отиваме много бързо, защото скоро ще имам работа малко. Добре, защо скачате, хора? Да фак. Просто паркирам колата така, по най-целския начин. И нека да влизаме в гробищата на Сан Фиеро. Значи, както знаете, Сан Фиеро е един от най-тъмните градове, но е доста ме кефе, не знам поради каква причина. Може би защото тук са едни от най-яките мисии. Да. Нека да вземем камера. Опа, не съм взем. Камера ми няма значение. Първоначално, като трябва да не гледаме, има гробище. Съвсем нормално в гробище. Но има нещо подозрително в тези гробища. А на всяко пише едно и също. Rockstar Games Rape Options 1997 до 2004. 2004 е замък на играта, 2787 може би е почната да се създава според мен. И едно от тези хора са погреб, тук са повечето хора, които са починали по време на като са създали играта, те са починали, не се знае нищо. Но аз това ми е теорията, вижте, на това пише едно и също и на това. Не също са точно. Но това е много по-странно, защото тук най-вероятно пише географията за тях, демек историята на тези хора. Но нищо не знам аз, честно казано. И тук пак е същото и същите мои теории. И пак същото гробище. Няма какво друго да кажа. По-напред ще ви обясня какво направя материалата и кой ги убил тези хора. Да фактически. Значи в играта, както знаете, има в този фитнес, който е в този фитнес. Там тренира или сенсея, не знам как се нарича, е дядо. Кобра. Не знам как се вика, но в фитнес се казва Кобра. И сега ще отида там, по-скоро няма да отида, ще ви покажа място, на което той може би има пръст в това. Защото знаете, че на една мисия при Узи в Сан Фиеро трябва да отидем на кораб. И това е последната мисия на Узи. Напишете Final Mission Узи в Сан Фиеро и ще ви излезе мисията, невероятно. Това проверих. И сега ще отида там, да ви покажа за кой имам предвид. Ако не се сещате или ако не сте дознавали играта, и кой просто не знае как да игра, защото ще колата като дебил. Нека да влизаме. Ето влязахме. И както виждате, ето го сенсея. Сега ще го предизвикам. И както виждате, той не напада. Това е съвсем нормално, той не изпитва за карате. Сега ще го победа. И да. Но ако погледнете последната мисия на Узи, той е същия. И буквално е с катана, като ето тази, например. Той не дава катана, но... Да. Сега ще го мутри за главата. Ай! Уш, как го да изпредах. И да, най-вероятно неговите ученици, ето, например, тези линия там, може би имат прът също, не знам. Но едно е сигурно. Това нещо, което аз го намерих, буквално е недопустимо да обиждам това. Няма да го кажа, но това е смисъл на ръка. Ако беше главно, можехме да кажем кой е бил, защото много знаете, че си Джей го убил този кобрата. Нека го държаме. Идваме на гробищата отново. Видите, там хубаво да разходваме. Тази част е много такава странна и плашителна. Тук много често се случват странни неща. И ето един гараж. Много чудно гараж. Близо до гробищата. Много странно се знае. И да. И сега ще ви покажа нещо, което е свързано с това. Ако се чуете какво има тук, сега ще ви покажа. Но от друго място. Като
свързвам, например, тук има графит. Това не е нормално или... Опа, какво виждаме? Катана. Тази катана, принципно може би на кобрата, който тук беше имал много катани. И вярващите просто излизаме точно след гробището. След гарата, където трябва да влезем. Там влезе, нещо така. И да. Ами, хора, това е доста странно, защото един човек да е бил толкова много хора и да ги е погребал. Буквално, според мен е някакво доста странно и крипи. И също на това място има само кошари. Като има хора, повечето са кошари. И странно повечето много мязат на бой. И са доста странни, не са като нормалните скинове, са доста по-различни от нормалните кошари, които сме виждали. Видите в, например, ето на село, някое друго село, и погледнете също селяни или кошари. Просто са толкова много голяма прилика имат. А кошарите са много рядко нещо. И особено около това нещо тук е доста богат квартал, защото вижте какви коли минават буквално. И вижте какво има буквално. Виж какво има. И някакво... Кобрат, според мен, този мит вече е разбит и знаем кой е убиеца на всички хора. Според мен де, че това е кобрата. Или как се е в на карата. Ще ми обясня ли ще писа. Да, убиецът е на всички хора, защото пише едно и също. Най-вероятно той е бил неграмотен. И по-скоро просто не можел да пише и написал. Например, подписва само едно и също. И така. И, да. Много чудно защо едно и също пише ми е въпрос, защото хората... Да. Хората, това е метод, разбите. От мене, ако това е истината, според вас, кажете какво ви мислите в коментарите. И ако се чуете, че съм копирач на Лагадов, просто си затворете тъпите човки, защото аз качвам каквото си поискам в моя канал. И да, това не е хейт, просто ви казвам каквото искам аз мога да качвам и да, хора, довиждане.